И здравейте хора, аз съм Драго и това е моето първо видео. Днес ще играм The Forest. Това е една от най-любимите ми игри, да не кажа даже най-любимата ми. Супер интересна е, survival игра за тези от вас, които не знаят. И направо ще се сцепим с тази игра. Предлагам директно да започнем, ще играем синглплеер. Директно нова игра, напълно нов свят. И да видим какво ни предстои. Така, ще дам малко предистория. Ние сме баща с нашия син в самолет и ще се случи нещо, ще падне с този самолет на изоставен остров, където почти всичко ще иска да ни убие. За да стартираме тази катастрофа един вид, нали, да започне целият екшън, трябва да вземем този survival book, от който ще взимаме повечето ни постройки. Но това ще го видите в бъдеще. Сега нека да разгледаме малко обстановката. Изглежда сякаш е вечер, мъгливо е, не се вижда много през прозорците, виждаме крилете. Нашият син даже е заспал, което също ни каза, че може би е вечер. Той държи своята играчка. Нарисувал е нашият самолет. И ние как се радваме явно. Имаме някаква храна, някакъв ориз, чашка, ау. Изглежда доста интересно. Добре, нека започваме. Взимаме този survival book. Няма да скипваме нищо. И виждате, пише survival. Ще се опитам после да пусна субтитрите. Да видим на крилото дали ще се види нещо. Някакъв огън. Нашият син се събуди, виждаме още рисунки и всичко се свърча. Добре. Това е много интересно за сега, наистина. Какво ли може да е причинило катастрофата? Предстои да разберем. Доста е шумна играта, но определено това може да се коригира от настройките, така че не мисля, че е проблем. Оле. Какъв е този червен човек? Той отвлича сина ни. Защо? Нали ние сме му баща? Как може да отвлича сина ни? И ние отново директно си заспахме. Супер кървясали сме. Ето ги рисунките на нашия син. Запомнете тези две рисунки, защото те са единствените, които са на нашия син. Нека да хапнем. Нека да пинем малко. Да вземем медикаменти, каквото горе-долу може да се вземе. Още малко да хапнем чисто махчето. Така, от дясно, долния десен ъгъл, виждаме нашите показатели, които са колко сме жадни, колко сме гладни, също каква ни е стамината и скоростта. Другото ни е хелтът в червено. Сините са показателите за нашата скорост, капчетата е водата и стомахчето е нашата храна. Ето нашето първо оръжие, тази брадва. Която всъщност се води нещо като томаховка, ако не се лъжа. Така че не съм сигурен дали можем напълно да го наречем брадва. Също искам да видя дали мога да взема още нещо от този самолет. Това е списък с пътниците, с пасажирите, който ние ще трябва да съберем. Къде имаме спринт с шифта и клякане с контрола. Нека да разбием тия куфарчета. Така, това ми е една от любимите игри. Също трябва да се опитам да сложа някакви субтитри, макар че единственото говорене, мисля, че няма субтитри всъщност. Да, защото единственото говорене беше в началото, където ни казаха, че самолетът ще мине през турбуленция, ще има турбуленция един вид и ще трябва да се... Така, екипираме се, подготвим. Да видим тези белите дали са отровни, да, отровни са. Не знам защо не мога да видя къде са другите куфари. Ето ги. Да, защото обикновено има доста куфари, които може да вземем всякакви изключително полезни неща в тази игра. Каквото може да се вземе, трябва да се вземе. Защото е супер важно, все пак оцеляваме и всяко едно нещо може да ни помогне в дадена ситуация. Така че директно всичко да се събира. Особено медикаментите са доста важни. И също мисля, че сме близо до някои от канибалските селища, всъщност да. Ето това представляват канибалски селища, такива къщи, които са повече от една със сигурност. И ето тези неща. Ние май сме до главното селище. Това е тотем.
така обозначават коя е техната територия, но това няма да задълго, тъй като ние сме тук на острова. И ние ще станем шефовете на острова, така че радостта им няма да е дълга от това, че те са шефове. Може да ги видим още на първия ден, но те няма да ни атакуват на първия ден, ще започнат да ни атакуват на втория ден, тъй като ще са доста по-стресати, тъй като ние сме нещо ново. И не виждам до сега. Те са канибали. По принцип канибалите ядат хора, но главно ядат органи. Така че ние практично погледнем сме нещо много. Ще вземем всички куфари, за да мога да се стакнем малко с сайта ми. Така че директно събирам всичките и след това ще се оправим, тъй като сме в главното село. В главното село има едно въже, което ни отвежда в една пещера, където ще вземем картата за острова. И трябва да походим малко и ще срещнем още доста интересни неща. Ще има канибали, които ще ни атакуват. В пещерите ни атакува всичко, което може да ни атакува. Без значение да сме на първия ден или не. Това е добре да го знаете. Хубаво е настройките на светлината са добре пригодени за пещерите, защото те са доста тъмни. Не са както във втората част. Ако не знаете коя е втората част, това е Sons of the Forest, което е продължението на тази игра. В него пещерите са доста по-светли, доста по-лесни за обикаляне, докато тук са супер объркващи, много тъмни и лесно можете да се изгубите. Този гущерин дали ще можем да го хванем? Или е прекалено бърз? Прекалено съм скил над хора, за да не мога да го целя, така че това си е манджа, все пак храната е доста важна. Това е неговата глава. Тя не ни трябва по никакъв начин. Тук също има куфари, които се замътят от канибарите. Ако си им твърде много време до тях, най-вероятно ще започне да ме атакуват. По принцип не би трябвало да е на първия ден, но както ги гледам, след новия апдейт са малко бъгнати на атакуват, когато си поискат, така че е добре да се пазвам от тях. Може да го целя. Ще си вземем нещата, пак казвам, защото е добре да сме стахнати. Това видео ще надявам да е малко по-дълго като за старт, все пак нали, първо започваме и е добре да отделим малко повече време на поредицата. И не само за първи епизод, като цяло. Ето тук. Това е много важно, защото от това взимаме кенчета с сода. Содата е нещо като божествената напитка в тази игра. Може да сме изморени, кървясали, почти убити и да нямаме никаква стамина, но ако изпием само една содичка, цялата стамина се връща, цялата скорост, всичко. И отново можем да бягаме супер бързо. Дали ще видим канибарите да ви ги покажа. Женските са доста гадни. Тъй като те имат някои неща, които трябва да борвам, иначе ще бъдем демонетизирани, а ние не искаме това. Нямам се да не ги виждам първи ден. Са доста гадни. Невероятно обикалят. Да, ето това е двама от пасажирите, които ние току-що ги маркирахме, че сме ги открили. Трябва да открием всичките, които не помня колко бяха, но следващия път, като си изкараме листчето, ще погледна. Ето тук, в тези кутийки би трябвало да има стрели или флеяри. В случай има флеяри, както и в предишната. Окей, нека са да потърсим дупката, която беше някъде до селото. Супер близко беше до него, но съм сигурен точно къде беше. Не беше доста лесно за откриване, със сигурност това го помня. Има още куфари. Пак казвам, добре да сме стакнати, също е добре да се измием от тази кръв, защото може да се инфектираме. Това не го съобщава играта. В долният лев ъгъл ще получаваме известия за такива неща, както и за това колко материали са нужни за това нещо, което сме пуснали като булпринт да билдваме. Но сега наистина ще взема да потърся вече пещерата, защото съм сигурен, че ви е супер интересно да разберете какво не очаква там. Но преди да потърсим наистина тази пещера, след като вече сме готови с всичките обиранки на това село, и ще отворим инвентара да ви покажа как изглежда нашия инвентар. Горе стоят поръчките, тук са въжетата, флеяри, това са клод, демек, парцалчета. Тук имаме разни батерии, които не се използват особено често, но е хубаво да имаме от тях. Това е Small Rock, което означава малко камъче. Тях ще ги използваме за една прашка, която ще направим последствие. Тук имаме кожи, в случай имаме кожа от ето това, което се води бушер или иглана, зависи как го наричате. Имаме доста барчета, които са супер важни, от тях може да се храним бързо. Имаме и содички, черепи. Развивато сега нека си крафтим нещо за две пръчки. Това е копие. Копието е супер важно, защото копието е доста оплето.
Не знам защо му самото копие, просто е достъпното и много лесно можем да се справяме. Ето вижте сега, на едно не е брадочката, когато натиснем Г. Нямам нищо в ръцете си, когато натиснем едно. Също, защо не е на едно? Обикновено е на едно. Нещо друго изпихме, което беше на едно. Това е много странно. Всъщност... О, Plan X са ни го сложили чак на 3, а по принцип трябва да е на едно. Така няма си хабим повече от сотичките. Сега на едно не е бразичката, на две не е копието, с което доста по-лесно се убиват канибали, защото е малко по-бързо оръжие. Взема повече демидж, отколкото това, което също е бързо, но взема по-малко демидж. И точно това е идеята. Също ще влезем да се измерим тук, че не сме кървясани. Ето виждате. Оп, не сме се измерили още малко. Идеални сме. А сега, ето на тук някъде мисля, че беше. Даже съм почти убеден, че ето тук някъде е това, което ние търсим. Даже мисля, че ето това. Тъй като той докъва земята с въже, по което може да се скачваме или да слизаме, зависи. Да, ето го. Ето тук. Имаме първата ни пещера. Опете ги канибалите. Добре. Вижте ли ги колко са? Така можем да сме по-стелти, да не ни виждат. Планета не знаят, че сме тук. Можем да ги наблюдаваме. Отидаха някъде насам. Доста интересно. Добре, аз не мисля се занимавам с тях, тъй като са голям трън. И изобщо няма да е приятно да се занимавам с тях, така че директно се вземе по бърза начин. Имаме запалка, която се вади с L от думата Light на английски, което означава запалка. Или светлина, има супер много преводи. Знаете всяко нещо с контекста си. Виждате колко е тъмно. Изобщо ако нямате пако или ако сме си направили брадичката да свети, ще доста кофти. Тук вземем малко алкохол и спрей. Току-що взехме спрей, който е доста важен, защото може да хвърлим супер надалеч. Защото от него може да го използваме като горелка, което е доста добре. Още една. Не знам защо има толкова много голф топки тук, но също тези не са голф, а тенис. Моя грешка. Добре, няма какво повече да вземем тук. Ето тук ще вземем компаса. И картата. Ето това е картата. Като тя не е в повечето игри да имаме готова карта да разглеждаме, ами от този тип, където трябва да обиколим, да обходим, така казваме, да се направим сами. И колкото повече обикаляме, толкова повече тя ще се показва. Ето тук имаме някаква бележка, на която пише Children. Да, оставили са ни всякакви съобщения, които да ни казват, че не е много добра идея да обикаляме тук. Но ние няма да ги послушаме. Даже в момента ще се направим братичката да е... Има доста код между другото. В принцип не би трябвало да има толкова в началото, но това е много добре, така че ще сложа значително количество от поне 12. Така че да знам, че братичката не гори и също ще гледам на 3 да сложа нашия спрей. Нека да бъде на 3. Така ще е много по-лесно наистина. Добре. Трябва да слезем по това въже. Което е следително трудната задача, защото тук вече ще имаме опоненти. Затова си паля моята брадва и отиваме да ги пукнем. Директно спринтирам, защото аз знам цялата пещера наизуст, както казах, това ми е любимата игра. И просто няма как да не я знам. Така че ето тук би трябвало да ме посрещнат двама красавеца някъде и тук точно. Да, ето ги. Кое се защитава? Вече те ще натъкват. Хубаво да ги довършим още докато са на земята, вече ще станат. Да, когато се покаже това, означава, че са готови и няма нужда повече да сбием с тях. Обаче ще се опитам да намаля малко самата игра, тъй като е доста шумна наистина. И това е малко прекалено. Ето така мисля, че е доста по-добре играта. Поне да се надяваме. И да, би трябвало дисплей също да може да променим светлината. Но това не знам откъде става, така че няма да се занимавам с това сега. Би трябвало сега играта да е малко по-тиха, което е много по-добре за нас. Защото аз ще се чувам по-добре. Сега, ако не се лъжа, ето тук трябва да има фенер. Нали така?
С тази брадичка супер бавно се разбиват тия дъски. Нали така, трябва да има фенер. Няма фенер. Значи сме открили някаква друга пътечка. Не. Не е тук фенерът явно. Но имаше едно лъже. Не знам защо са го заострили това място. Добре, в принцип аз помня, че трябва да бъдем около тази свещ и онзи череп, който се видя. Те са ми доста големи ориентири. Също спомня, че тук наистина беше така нисичко и трябва да стигнем до една галерика. Ето тази галерика, да. Сега ще ви дам един много добър съвет. Тук имаме два пъти. Тъмен път, който изглежда доста заплашително, и осветен път. В този осветен път, повярвай ми, не искате да ходите, защото има мутант. За тези от вас, които не знаят, в тази игра има и мутанти, и са супер гадни. Като тук, ако не се лъжи, има Вирджиния, която е много бърза. Докато тук на по-тъмничкото би трябвало да очакват още двама канибала. Да, ето го, как ме стресна. Ти много си гаден. Направо... сега, ела. Ела. Какво стана, бе? Я идва и ти следващия, бе. Я. Изобщо да не се занимавам с вас. Я идвайте всички тук. Ето, виждате го? Той не знам дали умре изобщо. Или си е напълно жив. Опа, жив е. Как гори? Как ти умря? Къде е другият? Ехо! Тук ли си? Но явно го няма, затова ако може да се запаля запалката, за да ви обясня, да. Така. Ето тук, като дойдете в тази голяма галерия, не е нужда да обхождате цялата, просто когато видите това столче тук, минавате и тук, виждате това голямо дълго въже и слизате надолу. И тук сега има едно много яко нещо. И това е модерната брадва, която е доста по-силна. Сега ще видите как изглежда. И е доста по-хубава, отколкото тази, която сме ние сега, която ми казах, че по-скоро се води томаховка, отколкото брадва, така че да, тук няма нищо опасно, буквално е сейф зон, така че може да вземем каквото си поискаме, не е нужда да се притесняваме за нищо. Единственото нещо, което може да ни оплаши, сигурно са звуците, защото все пак е пещера. Да, ето тези куфари са доста интересни, защото тези куфари, когато ги ударим, може да се преоблечем с някакви нови дрехи, които би трябвало да изглеждат по-готини от първоначалните ни. Може да съберем малко медикаменти, също аз. Ето, че ще изпия едни, защото не сме на full health. Така, ще се отворим и другите куфарчета. Канибарите не могат да седат по въжета. Също ако се боядисаме в червено, няма да ни атакуват, защото ще се страхуват от нас. Това е динамит, който е доста важен. И добре, настъпи време. Ето имаме и модерната брадва. Нека директно да я разгледаме. Ето това е тя. Modern Axe, нали, буквален превод. Модерна брадва. Нека да разгледаме. Нека да сравним. Както виждате, спидът на Plenex, който се води нещо като самолетна брадва, т.е. брадва, която стои в самолет. Един вид за някакви такива случаи като нашите. Има доста бързичка, спид е на средата, демидж е под средата, което е доста трагично и блокът ти е съвсем минимален, който изобщо не е добре. Докато тази има почти пълен блок, доста голям демидж и също толкова спид. Също тази има малко повече спид. Като може да забързаме с разни неща, и лично аз мисля, че тази барба е доста по-добра, тя си е по-добра, по-голяма е, по-здрава, с нея се цепят по-бързо дърветата, така че тази малка брадвичка директно сменяме и вече на едно ще ни бъде модерната брадва. Сега нека си приключим на нея. Доста по-добре изглежда наистина. Много добре, искам да вземем това кенче. Малко соди, тъй като те също са супер важни. Нямаме много храна. Четка може да вземем, тя е нещо като... Трябва да го обясня така, един спомен се едно обстерли, които са доста важни. Ще трябва да си направим лук. Тук също е нещо доста важно. Тук ме трябва да има още стрели, между другото. Стрели. Някъде тук бяха. Вижте как левитират предметите. Доста е. Но тиксото е много важно. И запалката ни пак умря. Тази запалка е вечна, но умира през 3 секунди. Но въпреки това е вечна. Аз не виждам да ме стрелят, така че директно мисля да се умитам от тук.
Така че няма да ви прекарвам през целия този път обратно навън. После ще изкачим това лъже и ще се видим направо на повърхността. И хора, вече сме на повърхността, обаче заваля, което изобщо не е добре, защото валенето изобщо променя целият цвят на играта и сега е доста по-тъмно, отколкото трябва да е. Което може би означава, че става и нощ. Което означава, че трябва да се намерим някакво място, където да се заселим един вид, да пребиваваме. Така че ще взема тези газ скенове, които са също супер важни за резачка. Има резачка в тази игра наистина. Доста модерно, ако питате мен. Купарче, което също може да се стакнем с него. Така, вече не може да взема повече алкохол, не пише играта, което означава, че да, инвентарът има някакъв макс на всички предмети. Лимит, в който, да кажем, примерно може да вземе само 10 пръчки, което е напълно така, и не може да вземе повече от 10 цена, ако не се направи специален пълч или кожена турба, чрез която да вземе повече от даден айтъм. Като има определени пълчове само за определени неща. Така че не мисля, че ще може да се направим за всичко. За съжаление не е така. Така, ако вървим само насам, трябва да стигна до някаква вода. Това аз вече виждам. Но това не е хубава вода. Аз не бих искал се заселя. Да, вода е и сега ще направим, така да се каже, нещо като шелтър, в който да преспим, но нищо повече, буквално, защото няма смисъл. Ще да съберем малко камъни и пръчки, няма как. Все пак е survival игра и нищо няма да не дойде на готово. Всичко трябва да си го правим сами. Трябва още един камък. Камъните поне се намерят навсякъде около нас, буквално просто гледаме земята. И вървим, ето, намерихме камък веднага. Като изобщо не е трудно. Сега ще ни трябва дървета. Чайте си извадя запалката да виждате малко повече. Ето така. Ще си отсечем едно дърво, което ще даде средно около 4 до 5. Докато по-тънките дават от 3 до 4. Не е много, но става. Така ще чакаме това дърво да падне и най-вероятно ще трябва да отсечем и това. Това директно ще ги отсека всичките и тогава ще събера лъговете. И хора, това е нашия последен лук, който трябва да сложим. Искам само да ви кажа, че може да носим максимум по 2 лога. Освен ако не сам правим шейна, която ще видите по-късно, така че директно слагаме. Заспиваме и да видим изгрева. За съжаление изгрева не се вижда много добре, но ще се опитам да го намеря. Защото е доста красив, наистина. Оставя се малко по-нависоко, да видим, тук не стана един лук излишен. Така че директно сейфваме си, за да не се претака всичко, което сме направили. Много е важно да си сейфвате. Така че сейфваме на слот 1 и всичко вече е сейфнато. Така, сега е време да хапнем малко, защото в един случай няма да са добре нещата за нас, ще сме доста бавни. И тъй като тук не е много добро място, къде се заселим, поне на мен лично не ми хареса много. Мисля да походя малко насам. Определено искам сме близо до плаж, а плажовете са насам. Понеже са доста красиви, определено изгрева ще се види малко по-лесно там, може би. Така че сега трябва да се пообикаляме малко, да потърсим някакво готино местенце. Тази запалка всъщност вече не ни трябва, така че ще изгасим. Не че има някакъв шанс да се изхъби, но вижте колко е красива играта. И като смятате, че сме на макс графики, за съжаление тази игра е малко старичка и няма как да има по-хубави графики, но на мен и тези ми стига, защото са прекрасни. Наистина погледнете само и гледки. И това не е бук. Това е нашата бук, нашата книга. Тази книга ще е изключително разни работи. Забравих да ви покажа, просто вие видяхте само този шелтър и като цяло тези две страници, но имаме огън, fire, bonfire, basic fire, strange fire. Това е storage страницата, това е food страницата, това е един вид за храна.
тук ние съхраняваме някакви работи, но ще ги разглеждаме постепенно. Според мен е доста важно, ето тук на... Ще последната страница, ако не се лъжа. Не. Статусите, да, ето ги стат. Така, нашата психична годност или нашето психично здраве е на 100%. Нашата издръжливост е едва 20,4%. Нашето тегло е 205 паунда. И нашия атлетизъм е едва на 20,3%. Ето виждате, имаме армори различни. Ще се запознаем с тях. Цяло доста красиво. Окей, хора. Чувам обаче аз канибале. Опа, ето ги и тях. Ето тази женска няма да я гледаме, защото тя не е много добре. На втори ден си не ни атакуват, ако се приближим много ще ни атакуват. Но по-скоро не. Предпочитам да не се бия с тях още. Не мисля, че сме достатъчно стакнати. Ако все пак ме атакуват, ще им покажа кой е шефа на острова. Но сега нямам такива намерения. Доста гущери има. Доста. О, не. Много сме до това село. Това изобщо не е добре. Има още един вход между другото на тази пещера, в която бяхме. И някой ден ще ви покажа и него, но той е малко по-гадния вход. Затова... боровинки. Това е доста добре. Така, това е доста по-гаден вход и затова предпочитам да минем през този, пък и беше по-близо този. Общо в тази игра е хубаво да се възползвате от това, което тя ви дава като възможности. Много внимайте на такива страни скопчета, да не си вземете HP или кръв, както го казват повечето хора. Още две канибалчета, даже три, които също обикалят. Да, те правят нещо като мини експедиции в търсене на храна и обикалят и когато намерят тяхната жертва, я преследват. Не сме твърде бързи за тях, така че това изобщо не ни притеснява. Колкото повече бягаме и ще ставаме по-бързи, ще ни се дига процента на атлетизма, на стрената, който е издържливост, така че изобщо не трябва да се притесняваме за това. Ще се намерим някакво готино местенце, хора, така че след като го намерим директно ще стоим там. Ето го, хора. Това е прословутия плаж, за който ви говорех. И този супер готин полуостров, където определено може да се направи нещо готино. Но за сега ще отидем до лодката. Искам да видите какво има в лодката. Има доста интересни неща. Има куфърчета тук, които ще вземем. Директно разбивам. Много от тези тенис топки, които непрестанно се намират навсякъде. Също трябва да вземем тенджарата, която е ей там. За сега ще отидем до тази лодка. Най-накрая стигнахме до нея. Както виждате, изобщо не е далечно, не е много близко, така че всъщност просто ще скачим и тук горе да си вземем въжетата. Все пак е лодка и наистина има въжета, те са доста важни. Ще съберем малко пръчки и си направим лък. Хора, да ви кажа честно, на почти всеки айтъм в тази игра има модерен такъв вид. Има нещо на тази снимка. Да, това е снимка на лодката. Тази също е много важна, ние не можем да отключим, защото тя е една супер специална кейкарта, която ние нямаме. Отново заваля. Изчезнало дете. Също ще разберете защо има изчезнали деца. Като цяло всичко е доста забъркано и няма търпение историята да се развие малко. Ето това е верджината, за която ви говорех. Тя е много бърза, защото има доста крака и е супер гадна. Изобщо препоръчвам, ако имате шанс, нали, докато играете тази игра, не се забъркайте с нея, защото е ужасно. Добре, връщам се на брега, няма да се бавя повече време, директно мисля да си направим една малка кабина, мисля, че се казваше Small Cabin, нещо като мини къща, в която да сейфваме и ще направим разни неща около нея, след което ще
ще видим дали ще се установим вече тук наистина или ще се изместим на някакво друго място. Така, нека да разчистим малко. Виждате, малко е бавен нашия герой. Защото самата брадва е леко така по-тежичка от другата и доста по-бавно се справя. Пръчки, всъщност искам да проверя дали ще може да се направим лук. Трябва като не сложа две пръчки, едно въже. Болкрафтед бол, да, и ето малко код. Виждате, вече си имаме лък, който вместо това ще сложим него на трето място, защото ще е по-удобно. Доста добре, вижте, имаме малко нормални стели, които са 10. Мога да си правим също стели, но сега ще използваме тези. Добре, така. Да се разчистим малко място. Колкото повече седим, колкото повече дни стоим, всъщност, повече ще ни посещават онези, които видяхте преди малко, канибалите. И затова в началото не искам да се забъркам с тях, защото в последствие само малко шум да издадем и те веднага ще се появяват при нас. Това гледам да ги няма, да може да се насладим на времето без тях. Нека да разчистим тук малко от дървета. Виждате, с тази браза наистина е доста по-бързо отсичането на дървета. Също вие не знам дали сте виждали с другата как се отсичат дърветата. Но сравнително интересно. Сега ще отсича тук едно-две дървета. Да видим така само как става процеса. Я знам, може да ви е интересно как се кът дървета в тази игра. Все пак, горе-долу всичко в тази игра е доста интересно. И хора, последното дърво за тази къща. Ето и вече е готова. Така да я видите цялата. Има си едно малко прозорче, една вратичка. И така може да си гледаме тук морето. Видим колко е красиво. Плажната ивица, която не е особено готина, но остава. И имаме останали дървета, които може да използваме, които мисля, че са 3. 3. За които ще направим едно доста интересно нещо. Пак от тази Survival Book книжка на Storage, която отидем, виждате, има ето това нещо, с което може да си съхраняваме дървета. Ще го сложим точно по къщата ми. С което пак ще ни трябват пръчки. От тази игра, че пръчки се събират сравнително лесно. Са отдадени 2 храста и вече имаме всичките пръчки, които ни трябват. Тук обаче във втората част, за която ви споменах, Sons of the Forest, пръчките са нещо уникално трудно за намиране и слушайте това дърво, което е супер малко, това му дава страшно много пръчки. Ето вижте, вече не може да вземе повече. Но наистина препоръчвам, ако ще играете втората част, запасете се с пръчки някъде, защото това наистина е нещо супер трудно за намиране. Ако не ги намерим по земята, повечето храсти изобщо не ни дават пръчки. Което лично според мен е доста гадно. Така, нека да завършим и това. Вече е готово. Сега да сложим дърветата. Те не са си... Също доста са се изместили. Бая са се търкаляли. Трябва да имаме някъде още едно. Да видим и тук ли е. Не. Там се търколю, доколкото виждам. Така, с хце трябва да ги поставим. Да, ето вижте къде чак се е търколю. Даже тук има още две. Ние ще напълним направо тук складчето и ще си имаме дървета, които за съжаление няма да стигнат за почти нищо, тъй като тази игра с С се взима, трябва да поставям с С. Тази игра, посторите искате са супер много дървета, всъщност тази дървета в водата няма да ми е много добре. Видяхте ли как това дърво мръдна? Доста често се бъгват така дърветата, просто така са направени физиките на играта, когато се тупа нещо на едно място и почва да скача, да бъгва. Виждате, много добре се получиха нещата. Имаме си къща. Сега, си направим едно огънче и една пейка. Също ще вземем 2 от дърветата за пейката. Пейката трябва да е на Furnace. Furnace, пейка. Също Furnace. Глупости говоря. Furniture. Не Furnace, Furniture. Което се превежда мебели, а Furnace е фурна. Все пак слушат се и грешки. Имаме си пейка, от която ще сложим огъня ето тук. Така, огъня
ще изберем този, защото когато има камъни ще се запази малко по-дълго време, отколкото другия. Така, ние отново нямаме много камъни. Но те са навсякъде около нас и изобщо не е проблем да си ги съберем. Просто трябва да пообиколим малко повече. Някои камъни не може да ги взимаме, което понякога е доста объркващо. Би трябвало даже да сме стигнали макса от 5 камъка, тъй като и те са доста тежки. И виждате, имаме си огън, нека го запалим. Изглежда наистина много добре. Тъй като тук никога няма да ни трябват пари. Буквално може да хвърляме пари като подпалки. Което наистина е доста интересно. И хора, до тук мисля да бъде този първи епизод. Надявам се да ви е харесало. Наистина опитах се да го направя максимално интересен. И чао!